Трябва да е нещо вау, защото ще излизам с Емрах. Той е певец. Емрах? Я виж ти каква случайност, че точно сега попадна на мен. Тази рокля. Супер демоде. Всички ще се смеят. Така ли? Маля, как ще да се изложа? Спасихте, Мила. Къде каза, че ще ходите? Не съм казала. Той още не ми е казал. Каза, че ще е изненада. О, изненада. Значи със сигурност трябва да бъдеш много добре подготвена. Тази. Виж колко е бляскава, ще привлека всички погледи. Ще съм супер секси в нея. Ще си пълна селянка. Моля? Лили, нова си в трендовете. Довери ми се. Ще ти покажа нещо, което го няма дори и по щандовете. Просто ела с мен. Ако облечеш това, всеки ще се бори за теб. Това прилича на бабешка нощница. Тази рокля е еклектична пресечна точка между дързостта на миналото и съвременната жена.